Скъпи, дали е нашето момиченце? Ето я на мама, хубавата студентка. Влизай, ученолюбива моя. Как сте, родители мои? Остави ни нас, повече ни интересува как е нашата бъдеща лекарка. Благодаря ви. Като сърце съм, работя неуморно всеки ден. Скъпи, виж, пуска като моите шеги едно време. Да, скъпа, на майка си прилича. Като цяло, както виждате, пациентът е стабилен, жизнените показатели са в норма, но хроничната умора от ученето продължава. А харесва ли ти в университета, миличка? В университета е просто прекрасно. Има признаци обаче на лек академичен стрес и хронична липса на сън, но все още съм жива, което е добър клиничен показател. Днес мина добре. Казаха, че без мен университетът няма как да съществува. Една преподавателка дори ми каза, че откакто съм дошла в университета, нивото на интелектуалната атмосфера се е повишило рязко. Не се и съмнявам, уникална моя. Сигурно преподавателите се чувстват под натиск всеки ден, защото трябва да преподават на гении като теб. Благодаря ти, маме. Скъпа, нещо ми стана лошо, звъни на бърза помощ. Скъпи, какви ги говориш? Не ти трябва бърза помощ, имаме си бъдеща лекарка. Хайде, моето момиче, помогни на баща си. По това, което виждам, наистина му трябва професионален опит и не мисля, че на този етап аз съм човека. Не се притеснявай, моето момиче, ще му помогнеш, когато завършиш. И тогава всички ще кажат, тя спаси баща си. Това ще гръмне в световните новини. Мамо, мисля, че тати не диша. Нищо му няма, миличка. Отивам да си почивам аз. Отивай, миличка, отивай. До скоро, родители. Така де, до скоро, мамо. Скъпи, кой чука така? Сигурно е дъщеря ни. Ето я нашата студентка. Това студентка, бе! Ако бях почукал още малко, ще си помисля, че сте продали апартамента. Той без това ви трябват пари, защото пенсията ви е малко. Как минаха лекции, миличка? Кога питаш такива глупости, бе? Като искаш толкова, отиди карай ти лекции. Аз такова нещо не мога да се причиня. Аз съм родена за много по-големи неща. Точно за това бях у Иван. На него му е доста голям. Какво? Спокойно тебе, за сега няма нищо сериозно между нас. Момиченце, или си влизай в пътя, или скоро ще ме видиш в друга светлина. Ей, пенсионер, те посвен в някой старчески дом, друга не те виждам. Миличка, не говори така на баща си. Ти пък айде не ми се прави на много морална, защото всички знаем миналото ти. Момиченце, ти изобщо имаш ли намерение да учиш? Моля? Ти чуваш ли се, бе? Аз да стоя там 3 часа и да слушам някакъв дядо как ми обяснява какво е успех, а той самия да кара дачия и да пие кафе от автомат за 50 стотинки. Няма как да се уча от хора, които цял живот са на заплата. Университета има нужда от мен, не аз от него. Оня ден пуснах едно стори от университета. И знаете ли колко много нови хора имаше на другия ден? Смятайте колко съм влиятелна. Ей, това е успех. Кажете ми един преподавател, който е станал известен инфлуенсър. Ама, миличка... Именно, няма! И мога да ви кажа само, че животът ми дава повече уроци от някакъв си там университет. Само за един ден харча повече пари от заплатата на един преподавател. И ако все още не сте разбрали, аз с по-малко от 25 000 лева на месец няма как да живея нормално. Откакто съм се родила, се боря сама в живота. Ама, миличка, ние все още ти издържаме. Какво издържате вие, бе? С пенсия ни се гледа принцеса. Татенце, имаш ли да ми дадеш 100 лева, защото до вечера ще излизаме с приятелки? Имам, моето момиченце.